Thank you, people. Благодаря ви. Ние благодарим. Здравейте от мен. Сега продължаваме с нашата гостенка. Тя се казва Ренета Кирилова и ще говори за диабет. Тя самата е диагностицирана с диабет тип 1 още на така малката възраст 11 години. И тя сега ще ни разкаже какво е да имаш тази диагноза и ние като колеги какво можем да помогнем на колегите си с тази диагноза. Благодаря. Здравейте, аз съм Ренета, от София съм, живея в София. Професионален фотограф съм и съм бранд менеджер на международна строително-инвестиционна компания. И днес ще ви запозная по-сериозно и по-обширно с темата за диабет, като ще се фокусирам повече върху диабет тип 1. В момента съм на 32 години и имам диабет от 21 години, като поддържам живота си ежедневно с инсулин, който добавям отвън чрез инжекции. Нека започнем по същество. Така, захарният диабет е една от най-популярните болести на днешното съвремие. Пандемията от диабет все по-бързо се разпространява в света, като в момента са диагностицирани около 540 милиона души с диабет и проучванията и тенденциите сочат, че до 2030 година болните от диабет ще са над 640 милиона души. Като в Европа болните от диабет са около 60 милиона. Световната класация се води от Китай, следвани от САЩ, Бразилия, Мексико, Япония. И така, сега ще ви разкажа за същината на заболяването. Диабетът е хронично заболяване. В същото време диабетът е инфламаторно заболяване, възпалително. Всъщност причините, поради които диабетът възниква, не са една или две. Разбира се, на първо място е стреса, тъй като външната среда, която ние не винаги може да контролираме изцяло, изключително много влияе на организма. Това, което се случва в тялото, всъщност е доста по-интересно. Диабетът се изразява в това, че в тялото липсва основен хормон, хормонът инсулин. Инсулинът се отделя от задстомашната жлеза, панкреас, и този хормон регулира глюкозата в кръвта. Този хормон е жизнено важен, както и другите, разбира се, но може би според мен малко повече от другите, защото ние ежедневно приемаме глюкоза в кръвта под различна форма. Всичките храни и напитки, които един човек контролира 24/7, се превръщат от организма в глюкоза. И когато този хормон не е наличен в организма, ние трябва да го добавяме отвън. Поради тази причина диабетът, освен че е инфламаторно
или както вече казах, възпалително заболяване, освен че е хронично, то е и заболяване на кръвта. И всъщност тук вече може да поговорим за да ви кажа по-точно за двата вида диабет. Нали, това са диабет тип 1 и диабет тип 2. При диабет тип 1 панкреасът спира да произвежда инсулин и в системата той не е наличен, трябва да го добавяме отвън. Докато при диабет тип 2 процесът е идентичен, но диабетиците, които са с диабет тип 2, приемат лекарства за контролиране на кръвната захар под формата на лекарства, което се смята, поради което се смята, че това е по-леката форма на диабет. Всъщност, кръвната захар в организма, както всички други показатели, които се касаят до кръвта, се измерва в точни стойности. Всички знаете, когато правим кръвна картина, че там имаме много така тясни граници, които показват как нашата лаборатория, наречена организъм, функционира. И съответно диапазонът в който се води като норма е около 0,2. Съответно и кръвната захар е такъв показател и в организма на здравия човек тя обикновено през цялото време, 24/7, през целия живот на човека, тази кръвна захар е между 4,2 и 6,2 милимола, което е, нали, доста така тясна граница, която организмът контролира чрез отпускането на инсулин и съответно той е толкова интелигентен, че през цялото време отпуска точното количество инсулин, така че тези стойности да са в норма. При диабет, както диабет тип 1, така и при диабет тип 2, тази функция на организма на практика не работи и човека, използвайки рациото, трябва да може да контролира целият този биохимичен процес с добавянето на хормон отвън. Също така, както ви казах, постоянно глюкозата се променя, независимо дали се храним, т.е. тогава тя 100% се променя, но съответно тя се променя и при стресови ситуации, които може да са най-обикновени, да речем вечеря с някого или романтична среща, бизнес среща, закъсняване, спазване на режим, който е свързан с работата. И всичко това е един стресов процес за организма и всички тези показатели влияят върху кръвната захар. Когато диабетика иска да контролира процеса, той трябва да може да пресметне точното количество инсулин, което поставя в организма, така че тялото кръвта и глюкозата, т.е. глюкозата в кръвта да е точно в тези стойности между 4,2 и 6,2 милимола, защото всичко, което е над тази стойност, се води хипергликемия и уврежда организма в дългосрочно, а всичко, което е под тази стойност, е живото застрашаващо. Съответно, сега ще ви покажа защо. Така. Тук фокусът по-скоро ще е върху самата система, наречена организъм, нашето тяло и диабета. Както ви казах, диабета се касае предимно до нивата на глюкоза в тялото. По-интересното е, че всъщност суперкомпютърът на нашето тяло, мозъкът, се захранва с глюкоза и по този начин той контролира всички системи и функциите на всички органи, като всичко това се случва във всяка една секунда от нашия живот.
И сега ще ви поясня защо е толкова важно нивото на глюкоза, като правя препратка към това, което казах преди малко, че стойността обикновено е между 4,2 и 6,2 в милимоли. Обаче, когато тази стойност се промени и се понижи под 4,2 милимола, тъй като диабетиците контролираме средата по изкуствен начин и в случая, ако диабетика не може да пресметне точната доза на лекарството, което инжектира, той може да умре. Когато захарта се понижи под 4,2 милимола, това, което се случва в тялото е, че то включва своята защитна функция. Както компютрите, нали, и големите технологии, като сървъри и какви ли не други неща, така и тялото има защитна функция. Това, което се случва, когато тялото включи тази защитна функция, е, че то почва да черпи един запас от глюкоза, който се нарича глюкаген, и той се намира около черния дроб. В момента, в който кръвната захар падне по 4,2 милимола, тялото включва защитната функция и почва да черпи от този запас на глюкаген. Опасното в случая е, когато организма изчерпи ресурса от защитната функция. Това, което може да настъпи тогава, съответно, е дисфункции в мозъка, съответно конкретни системи могат да спрат да функционират или тялото напълно да изключи. Опасното е именно това и заради това диабетът е и смъртоносно заболяване. И е доста важно така да се поддържа добрия контрол и както диабетика, така и всички покрай него да са с повишено внимание за това състояние, което може да настъпи. Съответно, за себе си бих споделила, да, че съм изпадала в такива състояния, които са доста притеснителни. Опасното е, когато когато мозъкът изключи функциите, е, че в добрия случай човекът изпада в кома, нали, а в лошия се заминава. И този момент е едно такова особено състояние, което си на прага между живота и смъртта. Мен ми се е случвало 2 пъти. Нали, да ми е толкова ниска глюкозата, че просто да трябва помощ от външния свят. Случвало е да се будя от сън и в стаята ми да има бърза помощ и да са ми включили глюкоза венозно. Защото родителите ми не могат да ме събудят от сън. Глюкозата толкова много се е понижила през нощта, че просто организма изключва. Именно това е притеснителното. Нали, заради това диабетиците винаги трябва да носят сладко в себе си, бързи захари, кока-кола, храни, напитки, по-скоро напитки, в които има течна глюкоза, защото, да речем, неща като торти и шоколади се абсорбират от организма след 20-та минута, докато бързите глюкозни захари, като бяла захар, захарите в кока-кола, в газираните напитки, в натуралните сокове, те се абсорбират от тялото на 5-та минута, може би. Това състояние е и причината, поради която всички близки на диабетика, разбира се и негови колеги, трябва да са запознати с състоянието на своя колега и да са с повишено внимание. Това, което се случва на пръв поглед от вън, когато наблюдавате колега диабетик или свой приятел познате, че лицето пребледнява. Много често диабетик почва да трепери, почва да се притеснява, говори несвързано, говори бързо и общо взето се забелязва рязка промяна в поведението на съответния човек. Мен ми се е случвало
самата аз да не се усещам, че ми е много ниска кръвната захар, а мои приятели покрай мен да кажат, провери си ниската захар, нали, нещо се случва, много се промени. Обикновено лицето става много бледо, човека почва да говори несвързано. И това са знаците, че някой има проблем. Има много диабетици, както казах, в Европа, нали, по света, в Европа и в България. И диабетиците са навсякъде в градския транспорт, например, в фитнес залите и на всички тези обществени места, на които са и здравите хора. Така че в такива ситуации е хубаво човек да има едно на ум с какви хора може би е заобиколен. И понякога просто може би някой се нуждае от глюкоза. И това може да е живото спасяващо. Диабетиците обикновено носят в себе си едни карти, които приличат на лични карти. И там пише, аз съм диабетик. Нали, това е направено с цел превенция. Превенция от смърт. Ако се случи състояние на хипогликемия на обществено място и диабетик не е имал възможност да реагира, някой евентуално да намери документите му и да успее да го съживи. Другото състояние, което е характерно за диабетиците, е хипергликемията. Само, че не знам, не мога да включа другия слайд. Ето я. Хипергликемията е състояние, при което захарта е прекалено висока. Съответно, това състояние е коренно различно от другото, но това са двете основни неща, с които се характеризира това съвременно заболяване. Съответно, при хипергликемията захарта се покачва много и за да контролираме състоянието, добавим инсулин от външния свят, така че нали, да може глюкозата в кръвта отново да влезне в норма, в необходимите граници. Неприятното случая е, когато хипергликемиите са чести през деня и за дълги периоди от време, тъй като това води до увреждане на кръвоносната система, съответно и на други системи, ако стане така често състояние. И тук основното нещо, което засяга хипергликемията, са малките кръвоносни съдове, които са предимно в очите. И съответно, нали, това състояние може да доведе до деградация на съдовете и съответно това е най-опасното. И другото вече са неврологичните осложнения, за съжаление, нали, но според мен тази хипотеза се случва, когато това състояние дългосрочно не е контролирано. Идеята е, че човек трябва да е прецизен и перфекционист 24/7, просто живота го изисква от хората с захарен диабет тип 1. Сега ще ви разкажа за начина, по който всъщност обикновеният човек може... Искаш ли ние да смениме слайда? Да, пуснете За... Food и Nutrients. Okay. Да. Да, ето. Така, това е добрата част от презентацията. Имам предвид, тук информацията не е толкова научна. Казвам добрата част от презентацията, защото интересното в случая е, че здравите хора могат да се предпазят от подобен вид метаболитни заболявания, които са свързани с функциите на щитовидната жлеза, с функциите на панкреас, който отделя инсулина, и щитовидната жлеза, която също е ключова за регулиране на метаболитния процес,
за състоянието на хипофизата, която се намира в мозъка. Това всъщност е главната жлеза, която контролира другите жлези в организма. Те контролират метаболитния процес в целия организъм. Храната и нутриентите са изключително важни, защото те помагат както на диабетика, така и на всеки един човек на планетата Земя да поддържа хомеостаза в тялото в оптимално състояние. Както казах, всяко едно нещо, което човек поглъща през деня, влияе на хомеостаза в средата. Основното тук е, че най-добрата превенция и всъщност пътя към добра превенция е една проста програма на хранене, която всеки един човек, който би искал да живее по-дълго време като здрав човек, е задължително така да има отношение към програмата си на хранене. Съответно, препоръчително е храненията да не са повече от 3-4 на ден. Разбира се, между тях трябва да има някакъв времеви интервал. По-добре този интервал да е по-дълъг от 4 часа. Между 4 и 6 часа е най-добре. Зависи кой как се чувства и какви нужди има. Това също е една интелигентна система за живот, тъй като нашият организъм, за да функционира, се нуждае от енергия и съответно, за да сме ние в оптимално състояние, приемаме енергия от храната. И съответно идеята да имаме програма на хранене е, че когато ние заредим организма с енергия, трябва да минат няколко часа, за да изразходим енергията и отново да заредим системата с това, което е необходимо, за да функционираме. Смятам, че това наистина е една много добра превенция. Консумирането на всякакви храни, напитки между храненията е изключително вредна. Дори бих го нарекла вид замърсяване. Има вече десетки акаунти в Instagram, в Facebook, които са водени от инфлуенсъри, фитнес, инструктори, нутриционисти и така нататък. Общо взето, нали, темата е една и съща за програма на хранене и за баланс. Но аз гледам малко по-биохимично на нещата. И смятам, че наистина понякога е необходимо да използваме думи като замърсяване на организма, за да могат хората наистина така да са с ясната идея какво правят в всеки един момент с тялото си. Нали, смятам, че консумирането, особено на натурални сокове, сокове, които са с изкуствени химикали, кока-кола, кафе с мляко, това са изключително вредни неща за тялото. По-добре е всички този прием на храни и вещества да се случва тогава, когато зареждаме системата, т.е. на закуска, на обяд, следобедна закуска и вечеря или кой каквато програма е сметнал, че му приляга на начина на живот. Пуснете нутриент само. Да. Да поговорим за нутриентите и всъщност какво ние приемаме, когато се храним, защото голяма част от хората са визуални същества и ние гледаме на тези закуски, обеди, вечери, на храната като цяло, като на нещо, което просто ни харесва. Но всъщност нещата са малко по-сложни, защото за тялото ни това са химикали. И съответно, за да сме ние щастливи и тялото ни да работи на пълни обороти и наистина да му е дадено това, от което се нуждае, е необходимо да имаме така една бегла представа, дори не е нужно да е толкова задълбочена информацията за
нутриентите, с които ние храним организма си. В краткосрочен план, т.е. да речем на дневна база или ако го гледаме като лято или зима, т.е. някои хора казват, аз зимата се храня, нали, с по-тежки храни, защото имам нужда от повече мазнина, защото ми е студено. Или лятото пия повече алкохол, например. Сигурно всеки втори от нас познава човек, който говори по този начин. Но когато всички тези вещества, които слагаме в тялото, се разпределят в един месечен, годишен или няколко годишен прием, нещата изглеждат по различен начин, нали? Защото в някакъв момент може да се появи някакво заболяване, което абсолютно може да бъде избегнато, ако човек се храни както трябва. Не казвам здравословно, казвам както трябва, защото всеки има различен вкус и може да се храни както трябва спрямо нещата, които на него му харесват, стига да ги подреди в правилния ред. Задължително започваме храненията си с фибрите, които взимаме от всички зеленчуци. 90% от зеленчуците съдържат просто вода, марули, краставици, такива салатни миксове. Нали? Това са фибри и зеленчуци, които са 90% вещества, но в тях няма никакво хранително съдържание, което обогатява нашето тяло. От нутриентна гледна точка е хубаво да подбираме фибрите, така че в тях, да речем, да има желязо, магнезии, в спанак има много желязо, в руколата има магнезии. И да речем, когато аз приготвям нещо за хапване, винаги избирам спанак, рукола, кейо, нали, зеленчуци, които са богати на хранителни вещества. Тези елементи са необходими, за да може организма да функционира, нали, така, в едни оптимални състояния. Разбира се, нужно е насищане. Не може с една салата с спанак да кажем, че живеем здравословно и че тялото ни има поддържа добро желязо. Желязото е изключително важно, както дефицита на желязо, така и високото съдържание на желязо в кръвната картина. Нали, може би знаете, нали, се характеризира с някои ракови заболявания. Така че тези параметри, тези неща, които, нали, от един обикновен разговор и една такава кратка среща, нали, може би са незначителни, но в дългосрочен план тази превенция спасява животи. Така че винаги започваме храненията с салата, точно както е по учебник, за да може организма да усвои фибрите и да ги транспортира чрез метаболитния процес до клетките. Следващото, с което продължава храненето, следващия нутриент са протеините. Всъщност ензимите и протеините активират метаболитния процес и благодарение на ензимите всичко, което ние приемаме като храна, веществата се транспортират до клетките, по-точно в клетъчната течност. Нали, тук нещата наистина са на биохимично ниво. Този начин, добър начин на хранене може да промени дори генетични склонности при някои хора. Това също е доста често срещано в медицината в днешно време. Протеините са всичките храни, които са богати на протеин. Обикновено това са храни от животински произход, съответно сирене, яйца, телешко месо, пилешко месо. Нали, някои хора предпочитат и свинско месо, въпреки че, нали, в някои части на света, като в Турция, се твърди, че то не е достатъчно чисто. Аз смятам, нали, че в свинското месо също има протеини и то е полезно. Протеините върват в комбинация с мазнините. Съответно, ние си набавяме мазнини, както от пържолите, от бекона, от мазнята, с която приготвяме яйца или леща дори. И можем да набавим мазнини и от растителен произход, като мазнините в авокадото. Хубаво е да се миксират. Извинявай, може ли да те питам само нещо, че
ни питат за глюкозната революция книгата, дали я препоръчваш да се следват съветите в нея. И другото е, смятате ли, че триковете препоръчани в тази книга са полезни и редът на прием на макросите има влияние върху пиковете на кръвната захар? Да, благодаря. Точно на време идва въпроса. Вероятно всеки втори в залата има Инстаграм. Вероятно сред някой от вас има някой, който следва популярната инфлуенсърка Глюкоз Годес. Тя е французойка и по образование е биохимик. Тя прави много интересно изследване, като последните 10-15 години от живота си носи сензор за измерване на кръвната захар, както диабетиците, за да може да направи дългогодишно изследване и обзор на това как влияят храните на ежедневно ниво върху функциите на организма. Наскоро тя издаде книга, която се казва Глюкозната революция. Да, абсолютно я препоръчвам. Все пак, нали, това е изследване, което е правено от 10-15 години. Това е изследване, което е изключително съвременно. Информацията в него буквално е от вчера за днес. И дори аз познавам хора, които нямат заболявания, си купиха тази книга, за да могат да живеят по-добре. Съответно в книгата и съответно тази инфлуенсърка, те говорят за това, за което аз говоря в момента, нутриентите и колко е важен за биохимичния процес в тялото, начина по който приемаме храната. Както тя, така и аз в тази презентация съм включила подобна информация, не същата, но не толкова обстойна. Става въпрос за това, че задължително винаги започваме с фибри, след това са протеините и мазнините, след това са въглехидратите и накрая са захарите. Разказах ви за фибрите, за протеините и мазнините, които са растителни и животински. И сега ще ви разкажа за въглехидратите. Въглехидратите са химични стойности, които според мен повечето хора на планетата Земя си нямат на идея какво правят въглехидратите с организма. Индустрията просто до такава степен е надскочила човешкото и е превърнала всичко в маркетинг, че аз просто не вярвам на това, което виждам в супермаркетите. Въглехидратите са всички храни, които са пшенични, зърнени, като хлебчета, банички, кифли, общо взето всичко, което е от тесто. Не са повече вредни белите хлябове от пълнозърнестите, нали? И двата вида са въглехидрати. Другите видове въглехидрати са въглехидратите от майката природа и това са картофи, нахут, ориз, елда, леща, боб. Всички тези така храни, които ни засищат, са въглехидрати. Интересното за въглехидратите е, че всъщност те са много високо захарни, тъй като въглехидрата, когато се сложи в организма и организма включи метаболитния процес и започне да преработва всичко, което му даваме, да речем между първия и четвъртия час въглехидрата се обръща в глюкоза, става чиста захар. Съответно, колкото повече въглехидрати консумираме, толкова повече блъскаме тялото с захар. И не казвам, че трябва да ги изключите, но е почти задължително, когато се приемат въглехидрати, преди това да има някаква салатка и фибри. Просто разликите в нивата на глюкоза при здрави хора, не при диабетици, са огромни. Въпросната инфлуенсърка, французойка Глюкоз Годес, тя именно това прави по цял ден и го визуализира в графики. Тоест, да речем, хапва салата с рукола, с панак, с авокадо, с чери домати и след това изяжда една чиния с паста. И скалата на глюкозата е на 50% по-ниска, отколкото ако просто изяде една чиния с спагети. Тогава глюкозата е 2 пъти по-висока.
И нали, това в дългосрочен план определено уврежда, нали, една затворена система, каквато е организма. Просто такива неща, които са простички и които хората пренебрегваме, и по-скоро човечеството е пренебрегнало последното десетилетие с така интензивното развитие на маркетинга, нали, могат да предпазят хората от много сериозни заболявания. Не става въпрос само за диабет, нали, за щитовидна жлеза, включително храненето е изключително важно за превенция на раковите заболявания. Когато, нали, се открият ракови заболявания, всички, ще използвам думата пострадали, нали, всички хора, които са пострадали и засегнати, трябва да минат на конкретна диета, която е тъй наречената алкална диета, за да се локализира хомеостаза. Именно заради това, нали, е така, необходимо малко повече внимание, особено при приема на въглехидрати. Препоръчително е преди това винаги да има салатка. Ако много обичате въглехидрати, преди това, ако има салатка, наистина може много да помогнете на своя организъм. И разбира се, не може да живеем като в лаборатория. Всеки втори човек супер много обича сладко и захари. И ако сме от хората, които искаме захарите да продължат да съществуват в нашата диета, дори на ниво ежедневие, един прост съвет е просто захарите винаги да са накрая. Независимо, имам предвид белите захари, като сладкиши, шоколади и дори натурални сокове. Хубаво е винаги захарите да са накрая, след като постепенно сме сложили в нашия организъм всичко това, от което той има нужда. Исках да кача снимки в презентацията, но нямах време. Бих искала да ви споделя нещо много така интересно, така или иначе имам възможност сега. Захарите просто са завладяли пазара. Когато аз пазарувам, винаги гледам хранителното съдържание на всяка една храна, която купувам. Разбира се, ако не е месо или зеленчук, нали, там ми е ясно, че това е протеин или зеленчук, фибри. Но всичко друго има хранително съдържание. Не знам дали знаете, може би някои от вас са обърнали внимание, но в 100 мл Кока-кола или в 100 мл натурален сок една водна чаша е 250 мл. Представете си, 100 мл са около 1/3 от въпросната водна чаша. В 100 мл Кока-кола и 100 мл натурален сок има 11 грама захар. Едно пакетче захар е 2 грама от малките пакетчета. Тоест, в ето толкова течност, 1/3 от чашата, нали, по-малко от половината, в 1/3 от чашата ние имаме 11 пакетчета, 6 пакетчета захар. Представете си с една чаша натурален сок, просто колко захар приема един човек. Може би 2-3 супени лъжици захар са с една чаша сок или една чаша Кока-кола. Бях скандализирана, когато си купих буркан с нутела последната една година, защото през годините съм избягвала да си купувам големи количества сладко, въпреки че и на мен ми се налага заради кръвната захар почти всеки ден да хапвам нещо сладко. Но бях скандализирана, когато видях какво се случва в нутелата. В нутелата на 100 грама нутела има 56 грама захар. Представете си колко супени лъжици захар са в 100 грама нутела. С 100 грама нутела, според мен, нали, можеш да сложиш върху една филия хляб. Ако имаме една стандартна филия хляб и я намажем с нутела, това са 56 грама захар. Просто маркетинга не си поплюва, не знам защо тези неща не се контролират. Честно казано, аз се радвам, че се наложиха като мода, дори особено сред по-младите хора, неща като растителните млека и всичките тези нови така попълнения. Само да кажа един момент за млякото.
Само нещо да кажа, понеже много напред на времето, дали е удобно да сгъстим? Да. Добре, казвам за млякото. В 100 мл мляко, съвсем обикновено мляко, има 4,5 грама захар, което са на 100 мл мляко, ние имаме по 2-3 пакетчета захар. Нали, не съм против млечните продукти. Обикновено хората, които имат лактозна непоносимост, не ги контролират, не ги консумират, но по-скоро аз консумирам млека, които са от растителен произход и разбира се избягвам неща, на които пише био и така нататък, защото това също е маркетингов трик. Те пише, че са био, нали, че са направени от естествени неща, които са отглеждани, нали, с биотехнологии, но в тях също има много захари, в много от тези растителни, бадемови млека и така нататък. Количеството захар е още по-голямо. Имаме само един коментар, че изключването на въглехидрати предизвиква влошаване на хормоните на щитовидната жлеза. Не, консумирането на въглехидрати влошава състоянието на щитовидната жлеза, защото въглехидратите, както казах, имат много захари в тях и те замърсяват тялото. Тоест, то функционира системата, но ако тя постоянно е претъпкана с захари, в един момент част от ендокринната система просто ще се повреди. Само последния слайд, ако може да пуснете за превенцията, да кажа две думи. Превенцията е да си правите изследвания за кръвната захар. Препоръчвам 2 пъти в годината. Нали, общо взето просто 1 час работа е. Тестовете за кръвната захар да са 2 пъти в годината. Също така програмата на хранене, нали, да има някакъв интервал между храненията. Препоръчвам приема на вода, вместо сокове и така нататък между храненията. И разбира се, спорт и прием на храни, които наистина ни дават нещо, а не само да ни радват окото. Търсим стойност, вече достатъчно сме се развили като нация. Така че... Да, благодаря много, Рени. Това Имаме последен въпрос. След като в бадемовите млека има повече захар, какви растителни млека са окей да се консумират? Интересен въпрос. Тези неща ги знам от личен опит, тъй като диабетик винаги търся неща, които има по-малко захар и, както ви казах, гледам хранителното съдържание. Общо взето съм направила собствени проучвания за продуктите, които предлагат супермаркетите. Това ми е коствало доста покупки на продукти и обикаляне по супермаркети. Кокосовото мляко на Олимпус е най-чистото мляко, в него има 0 грама захар, просто е чисто. В Алпро има 6,5 грама захар на 100 мл, което според мен вече нали, малко прекаляват с маркетинга. Както ви казах, се занимавам с маркетинг нали, на менеджерско ниво, на интернационално ниво. И тези индустрии не знам, защо никой не ги контролира. В Алпро има 6,5 грама захар на 100 мл, което са 3 пакетчета захар в 2 пръста течност. И нали, не е необходимо хората чак такива неща да им даваме. Придържате се към живот, който е по-близо до природата, доколкото е възможно. Нали, казва, че всичко е генно модифицирано, включително и зеленчуците, но може би това е по-добрият вариант пред това да се претъпва организма с такива замърсители. Това е една среда, един хомеостаз, който хубаво да има баланс и ние с рациото ни може така да го поддържаме в едни оптимални състояния. Те неща са много важни, защото прекомерният прием на глюкоза и въглехидрати води всъщност до спадане на енергията. Хората се чувстват по-уморени, особено на работа. Е доста така специфично, ако човек се наяде с въглехидрати в обедната почивка. Със сигурност на 2-3 час може да му се доспи, ако не и по-рано. Просто човек се чувства с по-висока енергия и по-силен, когато консумира по-малко захарни храни. Да. Благодаря много, Рени. Който има да издаде въпроси, може да го направи в таунхола.
Или Community Hall, така наречен. Благодаря много. Благодаря.